в действие. Светли, ето е червената течност, която ти обичаш да пиеш вечерта след труден ден. Чаша червено вино. И всичките си обичаме. А и за Дамян от Виена се отнася това нещо. И той обича червеното вино. Да. Пени се, значи е хубаво, значи е добро. Айде, стига толкова. Така. Айде да го сипаме в бурето. Опа, айде. Айде да налия. Чакай сега да ме... Дори там най-напред. Станат усмивки от старите ленти. Оп! Така. Насипаме в бурето. И от бурето в чашите. Така. Заповедай. Така. Бурето е пълно. И сме готови за екшън. Дай към. Заповедай. Така. А ще на много по... Да, първите три фунги. Три функи, не ги. Ти сме моми, гледаме майка ти как слага покривката. Това побило е... Болела е, мамо ти е как съм да... No, работи. Айде сефтето за новата година. Иване, дай, зорко ти те твоите човеки да си разал да видиш. Така, сега си направим венец от лозови пръчки. Така, това мисля, че ще бъде достатъчно. Казах ти. Така. Още малко ще го свиля. Да се увие. Окей. Айде, честито. Стига снима, че няма лента много. Тебе дори си на глава да на ти гаишки. На една страна Жана, ето малко си странно го структура сложи. казва. Така, Така. така. Екстра. да ми падна в главата. Ми няма много да мъцаш. Добре. И анак забади си, ала дека под капу еден съм си. Да бе, сега чу. Що какво? Би сте интересни, че и тражи. После хотел да ми се обажда, че номера не еднакво, не отговаря, не знам що, и го пали. Нали, ти ще ги чувствуем. Познаваш ли? Познаваш.
на тебе, че и ти си малко винар, да я на оселяните сме. Кой по-малко, кой повече? Почерпете се от нашите истински години, от истински култури. Честито Трифоне, да си жив и здрав. Честито. Така, цялото семейство, така. Честит празник, а? Традицията повелява. Здрасти, пикаверите. Благодаря, живи и здрави. Че да нападна с канала. Как се е накичал? Трифоне. Здраве! Живи, здрави. Да сте живи и здрави, а така! Ай, добрата ударка! Опа! Я малко път! Никой не снима. Браво, малумни! Окей, добре ли е? Строиха. Всички заедно, Отче наш, Ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята.
Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Твоя Свети Дух си освети тази вода. И съоръжие с благодата си Господ, духовния виноград, който е насадил. Амин. И това вече е важно. Има и куче се сипа и главочка. Идете, облечете се.